Добър ден! На следващите епизоди, около няколко дни, 2 или 3 дни, след толкова, се поканя един приятел и тук се направи специално за вас клип, който зае под 360. Ето сега ще ви го покажа. За джойстика и на този хард диск, където го виждате там. За този хард диск имаме игра, която се казва HAL 4 и други игри по принцип. И ние с моят приятел ще направим един епизод по двама, как е играем на HAL 4. Ние сега сме на петата. На петата мисия, първата партия на HAL 4. И това. След 2 или 3 дни може и днес да направим. И това. За сега. Довиждане. Бай-бай.